Каза пушка ти не можеш. Какво не можеш да говорим, бе? Реших, няма да дам и няма да дам. Няма да дам. Колко край. Не го взема. Ще го фърля в почето и няма. Хвърли го е, отворко. Отворен съм, да. Ай хвърли го да видим колко си имаш. Ай хвърли го е. Искаш да Ай хвърли го е. Ай хвърли го. Ай хвърли го е. Ще го фърля. Приказка само, приказка. Ай хвърли го бе, отворко. Хвърли го бе, нали си отворен? Отворен съм. Ай хвърли го. Що го фърля? Голяма е честата, нали? Голяма е, да. Ще го фърля, ще го фърля. Дръпнеш само едното, бе. Кой ми се дръпна много? Какво? Какво се дразниш? Ма ти ме дразниш, бе. Аз се дразниш. Защо? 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 Защо ти? Ти с приказки... Защото аз ти говоря с факти, а ти ми говориш с недомлъвки. Недомлъвки. Бърза ти говоря с недомлъвки. Винаги. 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 Не предвижда. Вижда се. Какво дали си за този спомен, брат? Какво съм Какво дал? дали? Какво дали? Много работа съм дал. Какво дали? Много работа съм дал. Какво дали съм взела те? 30 предвижда за разтърване. Какво дали за кола ме интересува? Много работа съм дал за това. Ай, какво дали?